Училище предпоследен ден. Давай, тръгвай напред, Вангелако, по-бързо. Идвай насам. Давай. Днеска предпоследния ден в училище. И ние сме... Вънка. Вънка и сме по пътя за училище. Да, днеска е 14-6 месец. Да. Снимаме си за спомен това видео, като предпоследен ден от училището. Гледай го това. Идва ли Вангелако? Я да го видим. Къде се вижда Вангелако? Аз не виждам. Да, виждам, аз го виждам тук. Да, Вангелако, на 14 днеска с колелото отиваш предпоследен ден от училището. От тук ли ще минаваш ти? Искаш да за ръка ли? А, не дай петаци. А? Двамата, може да я качиш някъде? Не, добре. А, ще се качи горе, добре. Не го дърпа, бе, Анчо, остави го някъде се бяга така. Да се кара бързо. През градинката, през градинката. През градината. А, оттам, браво, браво, ти оттам, защото тук може да има такова. Може да има някой такова. Някой будилче. Давай, Вангелако. Ето на нас. Как момици са обувките? Не са като момичета, те са специални, много официални обувки на Версаче. Разбираш ли? Да, Версаче. Версаче е една от много модерните фирми. Много известните. Къде? Давай, Вангелако. Давай, какво става да не цака, бе? По-бързочко, давай по-бързо, не се бъви. Айде, кабаната звънна. Ще отидем ли задно да го остави? Ела насам, Вангелако, не по пътя, по-бързо, ела вдясно. Вдясно. Ще влезем с Ана да те остави да ни покажеш къде ти е чена. Чули? Да направим една снимка там.